Здравейте, дами! Бързо тичайте към DM и Lily, защото Catrice пуснаха новата си лимитирана палитра сенки за очи, която е с един уникален кадифен дизайн и те изкушава да я отвориш. Останете до края на видеото, за да я разгледаме заедно. Това, което ми прави впечатление, е, че палитрата се отваря много лесно, за разлика от обикновените пластмасови палитри, които се закопчават. Затваря с помощта на магнит и има едно страхотно първоъгълно огледалце. Така, палитрата разполага с 6 именно меки нюанса сенки за очи и 2 цвята, които са за лице, като руш могат да се ползват и като червило. Цветовете са 3 блестящи тона и 3 матови. Вече съм махнала и защитното фолио и това са едно към едно реалните цветове. Вижте колко са блестящи, просто уникални. Наистина съм много впечатлена. Цветовете са куклинено меки и са супер пигментирани и блестящи. Както казах, има и 2 цвята, които ще ви помогнат да озарите, да подчертаете контурите на лицето си, като може да се ползват като руш и като хайлайтер. Текстурата на сенките и на двата кремообразни цвята е изключително мека и приятна, много лесна за нанасяне, което ще осигури един лесен и професионален завършък. Не на последно място, това, което ме впечатли, е, че формулата на сенките в палитрата не съдържа микропластмаса, парабени, алкохол, парфюм и глутен. Ето това са едни наистина страхотни сенки за очи. Последвайте ме за част 2, в която ще изпробвам в Green Vision самата палитра.